БНБ разпореди на банките да затегнат изпълнението на критериите за отпускане и предоговаряне на ипотечни кредити. Започва 3-месечен мониторинг на търговските банки. Данните за година показват, че има 20% ръст при жилищното кредитиране. Средният кредит, поне в София, където се предполага, че жилищата са най-скъпи, е 250 000 лева. Тъй като Централната банка приема ръста и отпуснатите суми като сериозни, казва на търговските банки отново, кои са основните критерии. Сега да видим обобщението от новините и влизаме в анализ тук в студиото. БНБ поиска от търговските банки все по-внимателно да следят на кого отпускат кредит, в какъв размер и за какъв срок. Причината, въпреки стабилността на банковия сектор, сериозният ръст в жилищното кредитиране може да доведе до проблеми. В момента те не са обезпокоени от това, което виждат по отношение на кредитните стандарти, т.е. те не са разхлабени. Но ще продължат този мониторинг и могат да предприемат определени стъпки в бъдеще, в зависимост от това дали има някаква промяна в тези кредитни стандарти. Според кредитни консултанти, към момента Народната банка основно показва кои трябва да са критериите за отпускане на кредит. БНБ отново акцентира на три основни момента. Това е процент финансиране, доходите на клиентите и срока на кредита. Това ще наблюдава БНБ и обвързаните показатели. Ако кредити се отпускат безразборно, твърди Стойков, това може да доведе до невъзможност на банките да съберат всичките си задължения. Според брокерите обаче, кредити така или иначе не се отпускат лесно. Няма такова нещо от много години насам. За да кандидатстваш за два кредита едновременно потребителски и ипотечен, ти трябва да имаш много високи доходи. Говорим за хората, които нямат самоучастие. Това са критичните хора, които не могат да спестяват. Това е пореден път, в който БНБ насочва прожектора към критериите за отпускане на кредит. Ако регулаторът забележи проблеми, може да наложи мерки, като намаляване на максималния срок на кредит, задължително съотношение дълг-доход на клиента или намаляване на процента на финансиране на жилището. За новините на Нова, Георги Карамфилов. И така, започваме разговор тук по темата в студиото с кредитния консултант Иво Димитров. А от разстояние включваме Тихомир Тошев, също кредитен консултант. И двамата хора, експерти, на които разчитаме. Здравейте, добре дошли. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана. Здравейте. Дайте сега да обясним разбираемо на хората. Първо да минем през тези 6 критерия. Какво представляват те? Ако искате да се спрем на някой от тях по-отделно, не разполагаме с цялото време. За съжаление. Разбира се, но да. Заповядайте, господин Димитров. След малко ще се обърна към господин Тошев. Благодаря, за което първо трябва да изведем основното от този отчет. Нещо стресиращо чуваме ли в момента? Нищо ново по слънцето. Добре. Системата обичам така да успокояваме и след това да влизаме в обяснение. Пише го в доклада на БНБ. Да. Системата е изключително ефективна, т.е. рекордни печалби. Достатъчно високи, най-високите в Европейски съюз и не само. Капиталови буфери, минимални задължителни резерви и прочие. БНБ не вижда никакво прегряване и никакъв риск за системата като такава. Въпросните критерии, за които така се вдигна шум, също не са нови. Новото може би е, че се въвежда 3-месечен мониторинг на спазването на въпросните критерии. Те са 6, всъщност са 3, нали, с различна вариация. Добре познати от години, а именно процента финансиране, така нареченото LTV. Това е процента, който банката е склонна да финансира спрямо пазарната оценка на имота. Съотношението дълг-доход, пак най-семпло казано, това е съотношението на всички съществуващи задължения, които имате по други експозиции, било кредитни карти, всевъзможни продукти кредитни, плюс вноската по търсеното финансиране е съотнесено към нетния личен или семейен доход. Така, сега. Също нищо ново. Ако вземем следния пример. Говорихме с колеги и с продуцента ни Виктория Ангелова го обсъждахме. По какъв начин най-простичко и разбираемо да обясним на зрителите. Съотношение доход-дълг ни се стори най-така разбираемо. Ако взимаме 1000 лева заплата, абсолютно пример давам, образно казано, 1000 лева заплата, за пример, какво да означава това съотносимо като дълг? Каква би следвало да е сметката ни по отношение на месечната ни вноска? Тук е това, на което трябва да се обърне внимание. Развява се една мантра от 30%, някой някъде ги е прочел в някой учебник зад океана най-вероятно.
Повярвайте ми, скоринг системите на банките са далеч по-софистицирани и работят далеч по-точно от 30. 30 е неприложим към българската действителност. Тоест 30% какво? Съотношението дълг-доход. Тоест размера на сумата на всичките ви вноски да бъде 30% от чистия ви доход. Това така. Е цифрата 30, която масово се казвате, коментира. Казвате, че не е 30. А колко е според вас? По-малко или повече? Вижте, в банките в най-добрия смисъл на думата са принудени да работят в действителността и в средата, в която са, така или иначе. На фона на значителен сив сектор, на грандиозно разминаване между официална и реална заплата, няма как да прилагаш нещо еднозначно 30 точка по въпроса. Това означава да излязат от пазара. Първо. Второ, има такъв феномен. Колкото по-висок ви е стандарта, т.е. колкото по-висок ви е дохода, в интерес на истината 30% е приложим при най-високо платените клиенти. Защото парадоксът е, че колкото по-висок ви е дохода, толкова повече харчите да поддържате стандарта. И тогава именно скоринга на банката, тук има много статистика, много социология, нещата не и са... Психология, и психология, абсолютно вярно. Защото сме говорили много пъти, че колкото повече взимаме, толкова повече харчим и някой път, като си казваме, ако ми се увеличи заплата с 1000 лева, как хубаво ще си абсолютно живе. Обаче винаги им се намира мястото на различно тези 1000 лева и пак ни трябва още. Варира между банки, в зависимост от политиката, риска, варира от 30 до 60. Разводних разговора с доза хумор, обаче сега да дадем думата и на господин Тошев, да. За да продължи вашите разсъждения в чисто експертната сфера. Господин Тошев, заповядайте. Дайте за 30% ще ми бъде интересно да обясните. Ще ви кажа, не е толкова лошо да се чува за тези 30%. Да, при високите доходи в България, то вече е такова съотношението. Хората с високи доходи плащат около 30%. Естествено, ние оставяме страната в Европейския съюз с най-ниски доходи. И с вътрешния пазар банките са приели, че 50% това е средното за пазар. Има някои банки, които правят изключение, че дори до 60% от дохода ви може да ходи по кредита. Но при повечето банки в момента одобряват 50% от дохода ви. Тоест, ако взимате 1000 лева, всичките ви разходи по кредити, лизинги и други задължения не трябва да надхвърлят 500 лева. Слава Богу, средната заплата вече не е 1000 лева, е два пъти и малко отгоре. И тогава сметката с тези 50% изглежда по-добре. 2300 средна заплата, до 1150 лева да са всички разходи по кредити. Нека да кажем нещо важно. БНБ почва да наблюдава тези показатели и това е превантивно действие, защото основният тук фокус е определени банки в опита си да направят пазарен дял, понякога нарушават тези съотношения, за да станат с по-атрактивни оферти за клиентите. И БНБ ще наблюдава отчетите по тези три параметри на банките през следващите месеци. И ако види, че това нарушение така почва да става рисково за пазара и за системата и за хората, които теглят кредитите, може да се намеси и вече да въведе тя съотношения, които трябва да се спазват. Колко да е дълга дохода, какво самоучастие трябва да имаме, като купуваме имот. В момента 10 до 15% искат банките, т.е. купуваме за 100 000 евро. Нещо трябва да имаме поне 10 000 евро спестени и 90 000 евро да получим като кредитиране. Добре. А от тук нататък как хората, примерно, да си направят сметката? Дали да теглят ипотечен кредит или не? То е в продължение на това, което говорихме до момента. Тука има ли някаква формула, да която да се използва? Извинявайте, че ви прекъсвам за втори път. Няма проблем. Тук фокуса трябва да бъде трябва ли ни кредит? Защо ни е този кредит? Аз много пъти съм казвал и при вас. Ако искаме да теглим кредит, за да инвестираме, да купим имот, да го даваме под наем, при тези ценови нива на имотите, аз смятам, че това не е добре. Ако ни трябва кредит да си купим собствено жилище, да имаме първото си жилище или пък да си купим по-голямо, защото доходите ни позволяват, правим един анализ на доходите си. Аз пак казвам, 30% за по-ниските доходи не е приложимо, но пак то ви гарантира безрисково кредит. Ще можете да го плащате 25-30 години този кредит и той няма да стане лош още на втората, третата година. Така че, въпреки че банките изискват 50% от дохода да отива, ако вие можете да се справите с 30% от дохода, това е най-доброто. Това ви прави кредита безрисков. Преценяваме си доходите, стабилни ли са в бъдещето, има ли проблеми в фирмата, в която работим, бихме ли останали без работа, но при тая ниска безработица в момента и пазара затова е толкова активен. Безработицата е ниска, заради инфлацията доходите нараснаха значително. Ви виждате средната заплата за една година какво направи като ръст. И ако правим за нещо наистина важно, в момента иначе сме с най-низките лихви, продължаваме да сме с най-низките лихви в, може да кажем, в целия свят почти,
Ако всичко е окей, събрали сме тези 10-15% самоучастие, да, можем да влезем и аз смятам, че няма да поставите личните си финанси под риск, ако изтеглите и ипотечен кредит. Благодаря ви много, господин Тошев, за приятелите покана и за това, че се включихте в нашия ефир, макар и от разстояние. Завършваме с вас, господин Димитров, разговора тук. Към днешна дата не виждам никакъв проблем в системата, нито в цените. Всъщност най-притеснителното е ръста на цените на имотите. Ръста на кредитите, производна и на цените, ако щете, и на търсенето. Ниските лихви, да. Номиналният не е реална. За съжаление, номиналният ръст на запасите. Лихвите ще има ли драма сериозна? Съжалявам за жаргона. С цените на имотите ще не, има с драма. С лихвите, съществуващите кредити не. Новите... Възможно е. Е възможно, тъй като е въпрос на конкретна ситуация, когато се взема това решение. Нищо не пречи при някакво негативно течение на обстоятелствата банката при същото лихвообразуване, даже не коментирам еврото тук, да. При същото лихвообразуване утре да предлага, т.е. офертата на банката е да е 4%. Ако сега е 2,2, какво пречи утре да е 4? Това е решение, което банката взима за себе си на база на много, много критерии, които вътре самата следи. Не на последно място, това са критерии, които са заложени от БНБ. Имам възможност за още един въпрос, понеже гледам и часовника от среща. И искам да ми кажете вие вашето мнение по отношение на, аз я нарекох формула, някакъв метод, по който хората да направят някаква сметка и да вземат вече тогава категоричното решение дали да се възползват от ипотечен кредит, от възможността да изтеглят такъв. Разбирам. Въпросът, за съжаление, не е само математически, иначе се отговор ще да е много лесен. За щастие към момента пазарът далеч не е спекулативен. Чисто емпирично бих казал, 90% са покупките на първо жилище. Така се стекли обстоятелства. В един момент в живота си човек го решава по една или друга причина. Въпросните съотношения с дохода, въпросната вноска по кредита, ако днес по някаква причина вие тръгвате на стъпката да си купите лично жилище, сам или вече като семейство, това не значи, че вие до вчера сте живяли някъде, най-вероятно под наем. Това е заместващ разход. И вече разликата в него е въпрос на една конкретна сметка. Можете ли да го поемете? Или не? Доколко ще ви намали стандарта тази разлика в вноската? Разбира се, срещу нея пък получавате актив. Част от ръста... И разбира се, предвидимост, доколко стабилна е работата ни и така нататък. Винаги уравнението се равнява с месечната вноска и дохода. Благодаря ви за това гостуване, господин Димитров. Ще ви очаквам отново в нашето студио. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Утре обаче продължаваме напред, четвъртък е, така че бъдете с нас. Точно в 9 ще започнем и ще продължим до 12. Спокоен ден, денят ви. Останете с програмата на Нова Нюс.